Бил си се махнал, казват. Хванал си бил пътя, вятъра. Бил си избягал, казват, към далечни земи, по-спокойни. Бил си другаде, намерил си нов живот, подреден. И друг си бил станал, казват, тамошен. Бил си останал далече, при по-доволни хора, някъде. Може би имат право. Но ти имаш право да си оставил много и да ти липсва. Имаш право на България. Където и да си, гласувай на 4 април за твоята България.